Така, здравейте пак хора, току-що тъпият бандика, да не се обижда тъпата програма, трябва спря, хардкор спря, така че клиповете ще ги именувам примерно епизод 1 или първа мисия, част 1, част 2, защото моите приятели ме съветват да снимам с Фрапс, аз, не, с бандикъм, най-големият тапак. Аз съм некадърен шофьор. Това беше кадърно. Тук е на етрийска, любимото ми кола. Тук се правим на хардкор. Видяхме първото гол. Така, погледнахме го. Първата ни мисия е $250. Гумнардай кола. Карах леко на задна гума с мотор. Шет! Какво стана, човек? Не опитвайте това вкъщи. Може да ви стане лошо. Така, сега отиваме да изпълняваме третата мисия. Боли ме за пистолен мотор. Сега натиснете тъпият бутон Tab. Сега говорите с този хардкор човек. Вижте как изглежда скина. Така с това оръжещето, обаче изпълняваме една дебилна мисия. О, да, любимата ми мисия. Тази мисия трябва да гърмят колите тук на едни хора. По-скоро аз ги гърмя, но в принцип трябва там леко да се потрошат за заплашване. Но аз правя съвсем друго нещо. Ще му взема така хардкор колата. Фак. Голфче, какво става? Фак! Некадърно голфче. Не те е срам, защото си голфче. Какво? Ако се питате дали това е най-бавната кола в играта, има по-бавна кола от тази. От ние старите мини купари. Ще ви покажа къде се спаунват и още много коли из цялата игра. Които знам. Които не знам, няма нищо. Има една готина лимузина пред една от станциите, радиостанциите, която се спаунва там. Има също рядко на летището. Да бе, майче. Летище ли е? Гара ли? Не съм сигурен точно. Там се спаунват състезателни коли. Рядко. Може и да се читна, но съм забравил как беше кола. Майче. Да видя как беше. Обърках го.
не е такъв кода. Мислих, че е такъв, но... О, патрулка, ако стае. Не! Не, мадафака! Здравейте хора пак. Здравейте пак, имахме малък посетител тук. Така, сега трябва да гръмнем на този пич Форда. Майната малко си гръмна колата, но ще ми стане лошо. Бати, човек, тия са много странни. Хардкор са. Бати странните хора. Вместо направо след като той ми версиси, като им каза там какво, като ми каза защо изчака минута или секунда-две, за да го осмисли и да бяга. Лад. Сега е чакал сигурно да му дам 5 кинта. Му дам $5. Сигурно това е чакал този пич. Фак! Деба, къде? Еее! Станахме на спагети! Така. Давай. Чек, вижте какви са тук някакви ченгета. Странното е тук в тази част на острова, защото това тук е остров. Искате ли, сега ще ви покажа мапа. Тук е цялата игра. Ние сме в момента тук в първия остров. И това тук е средният остров, който горе-долу ма кефи, горе-долу не ме кефи. А тук е най-якия остров. Сега, имаме сега на цел да му унищожим на онзи пич БМВ-то, което е хардкор. Така, сега нека да минем, а не да джъмпаме като луди. Он ми пречилила е. Трябва да идем на тъпата, смотана част. Ето ми го моторът. Все още стои. Това е скутера, ако питате. Да ви кажа честно, на две места в острова се спаунват скутери. Майче на две. Или две в играта, не съм сигурен. Това е едното. Сега отиваме там. На жълтата точка. На жълтия квадрат. Ето, почва да се спаунва едно бяло БМВ 525. Трябва да го гръмнем горкото. Което е лошо. Лошо прасето, гошо, тошо. Майнак. Така. Сега. Хвърлете му граната на БМВ-та и то само ще я надуши. Ей тук нещо хардкор го пита и патрулките сега ще дойдат, кухите. Първите ни $400. Сега. Плюй си на питите и дим да ни няма. Така. Вау! It's beautiful! С всяка мисия ще ви увеличават с колко получихме. Миналата мисия получихме $200, значи с $100 или $200 ще ви увеличават на мисия.